Фори търся, Фори. О, Фори. Здрасти. Здрасти. Добро утро всъщност. Добро утро, да. Честито пенсиониране. Тук да ти... Да, казвай. Фори. Кой ти се обажда сега? Моли да познаеш. Не мога, кажи. Не. Фори, в момента си в ефира на Дарик Радио, Фори. Така? Така, да. Разбираме сега от твоите приятели, че си се пенсионирал вчера. Така? Ама верно ли е това? Верно е, кажи. Фори... 12 години съм пенсионер, гадове. Колко? 12. Твоите приятели, забележи. Стига се звалялите се пригнадира от вас. Чакай. Фори, Зико и Петрето ти правят тази изненада. Кои? Зико и Петрето. Кои са тия разбойници? Разбойници са яки. Фори, без майтап, в ефира на Дарик си в момента. В ефира на Дарик Радио, сутрешния блок. Така ли? Да, в момента си в ефира. Имаш поръчано събуждане по телефона от Зико и от Петрето. Добре, не си. Ама ти си се пенсионирал отдавна тук. Те какво от нещо се базикат с тебе, струва ми се. Не да се базикат, ма не ги не. Да си имам работа, ма не да ми се от главата. Никой се обажда, не мога да позна. Гласа ми е познат, обаче... Мишо се казва, Мишо. Мишо, tu се кай си Евгели се казва. Как бе, Мишо от Костинброд? Мамо, вие сте ми... Не познаваш ли? Фори от Костинброд никой не познаваш. Все да се познавам. Никой. Да му се не види. Добре, а Иво от Шумен познаваш ли го, защото той е до мене? Иво от Шумен, мале, вие ме объркахте се. Масайте ми се от главата. Фори, къде си в момента? Какво правиш? Кафенцето съм, бе. Кафенцето, къде е? Квартал? Тук под нас отдолу. Мал квартала ли, къде? Фори, има ли работа? Има. Бачкаш ли някъде? Къде да бачкам, бе? Бачкаш, викаш, у кафето бачкаш. У кафето и градината. Фори, голям пич си. Вие сте било майката на си. Немате работа, ей. То трябва Ведеров да ни стега да работи. Така. Шефа да ни стега да работим, а не се занимаваме с глупости. И с глупости се занимавате ми. Ако такова, дайте едно шеракия да изпиеме и това е. Перфектен си. Не мога да се обадите за едно шеракия, ми се обадите за спирти. Защо ти? Ако искате да ми пала огър, идвайте. Тук и започваме. Айде, пали печката го кръчмата, идваме. Ама ще ме излъжите. Няма, къде се намира? Кажи къде се намира кафето. Вие като питате тия, само дъртия като рецепти и ще ви кажат къде. Кафето има ли радио, бе, Фори? Няма ли радио? Всичко има. Бе, пусни радио, ти по радиото говориш в момента, ти не ни вярваш. Да, бе, по радиото говоря, аз се взема футката леле. Олеле, Фори, айде, Фори. Айде, чао. Айде. Майко! Защо? Форката отрано... Едно ширак гега. Отрано цопа форката. Изкарахме по една по-празня с тебе. Кажи ми, кой си? За сметка на Зико и Петрето. Ама ли, ето, това е живота, бе. Такъв е живота. Ами да, сега няма какво да... Няма какво се лъжим сега. Какви неща, това е всяка, това е ежедневието. Ами да, особено в кръчмата в квартала. Излезме на улицата и виж, човека, вика, хората си псуват от колите. Дайте едно шише ракия, вика, не се занимаваме с глупости.